Хората, живеещи в граничния район, се чувстват откъснати от света. Проблема всъщност не е само на община Земен, ами на община Ковачевци и на община Радомир, но най-отдалечена от Перник е община Земен. И затова нашите деца ходят по стопове. Около 20 деца се движат на 100, предимно момчета, защото на момичетата сме забранили. Но в същото време родителите не могат да си позволят автобус, защото билетите за автобус са много скъпи. Примерно стигнат до Извор, там слизат от колата, качват се на друга кола, стигат примерно до Дебели лак, от Дебели лак примерно се качват на трета кола, докато стигнат до Земен. Кметовете на Земен, Радомир и Ковачевци са изпратили до БДЖ списък на засегнатите от стачката. Оттам обаче все още не са им отговорили. Влакове до Перник и Радомир, до Радомир няма да пътуват в настоящия момент, защото има телеграма, отменени са 6-7 влака. Телеграмата е до 5 януари. А тия карти, където се дават по 60-70 лева за тях, къде отиват тези пари, не знам. Децата остават, така на стоп се прибират и картите не ги използват. Община Земен е пуснала допълнителен автобус до Перник и обратно. Рейсът обаче не е удобен за учениците, защото не минава в подходящи часове. Някои от децата могат да останат да изчакат вечерния влак в училище. Да поработят и след обяд в компютърните кабинети. Тези, които в крайна сметка не могат или закъсняват с идването за първия учебен час, сме готови на компромиси към тях, защото така или иначе те не са виновни за това. От БДЖ казаха за TV7, че за 2 влака, преминаващи през Земен, е отчетена много ниска ефективност. Затова най-вероятно ще бъдат спрени дори и след края на стачката.